Здравейте, приятели! Сега ще играем и Brawl Stars. Мислям, че някой има тук. Мислям. What the heck? Абе, къде са душманите? Сега. Oh, shut the fuck. Oh, shit. Не! Убиха ме. Абе, мислям някой има тук. Не. Тапо. Оу, шет! Абе, брат, той има някой тук. Трябва да се скрием. Има. Oh, shut the fuck up. Те те убиха. Ама аз не се възвърна. Убиха. О май гад! Има някой. О май гад, the fuck up. О, shit. Shit. Виж колко. Детското брал. Казан да моло. Абе. Айди. Ага, значи има някой. Ага! Не го убивай, виж, показва ти да не го убиваш. Остави го да ти е приятел. Уби го! Бързо! Бягай! Уби го! Бързо! Бомбата! Уби! Да. А точно го убиям ли? Давай, уби! Такава е Brawl Stars. Виж, аз като не съм играл Brawl Stars, се отказавам. Гледай, колко имам да изпълнявам. Oh shit! Ей, виж, две. Той не си убил никой. Само един си убил за това. Hello, мами! Брат, какво правиш? Брат, донеси ми нещо са. Какво ти донеса? Нещо сладко. Чакай малко. Сеня. Ама друго нещо. Не, дето ти го ядеш. Чакай малко. Виж кой ще му убил направо. Някаката памечка е толкова неспособна да се убие, че просто няма накъде. Ой, брат, къде са другите? Престиж да ме убие.
Ама не успях, защото аз съм много силен. То да го убием ли? Абе, убивай го, бе! Който видиш, убивай, не дай да ме питаш. Имам гаджет! Ми гаджет! Ако не знаеш кой е... Дарио! Четирима! Браво! Четирима е Примо! Един е Мишел! Как си бе, Мишел? Брат! Заинтересуваш. Какво? Някакъв тук Мишел се пише. Брат, ти тук ли си? Искам да те видя. Не, просто трябва да играем двамата. Брат, ти къде си? Аз ето слизам. Трябва да играем двамата. Ти не разбираш ли? Трябва да се включа да играем двамата. Нали играем двамата, ма? Не! И не ме нарича, нама 5000 пъти те предупредих. Бомба! Това е много силно, затова че бяга от него. Много е силна, казвам ти! Сега като умреш от него. Той е много Ти силен. не разбираш. Като не разбираш. Убиват. Той е много силен. Той е опримо, е силен. Той е боксер. Какво ми пука, ма? Убих го. Даже. Бягай, бе! Ей, някой да не ме уби. Не си. 10 купи плюс. Уи, 10, мама, ръкака.